Стой! Роу! Анис! Исусе Христе Боже наш, Боже на всяко милосърдие и щедрост, Твоята милост е безмерна и човеколюбието Ти неизмерима глъбина. Ние, Твоите недостойни раби, със страх и трепет падаме пред величието Ти и смирено принасяме на Твоето добросърдечие и благодарствена служба за великите Твои благодеяния, които си проявил към Твоите раби и към този град. Избави църквата си и този град от всяко злополучие, и дай мир и безметежие, да винаги да принасят благодарствена служба на Тебе, заедно с безначалния Твой Отец и пресветия благи и животворящ Твой Дух, в едно същество прославения Бог. И да ги удостоиш да Ти принасят всякога благодарствена молитва, да Ти казват преблаги слова и да Те възпяват. Слава Тебе, Боже, благодетелю наш, во веки веков! Последните години градът ни не престава да се развива. Развива се все по-бързо. Влиза в престижни международни класации, печели признания. И зад всичко това стои един голям двигател. София с нейните хора. Всяка стъпка напред се дължи на всеки от вас, който работи, учи, възпитава децата си, живее тук. Личното усилие на всеки да успява, да продължава, да не се примирява, да върви напред, да преследва мечтите си,
е това, което прави градът ни жив, динамичен, развиващ се, лидер в иновациите. Често казваме, че София е град с хилядолетна история. Ще добавя, София е град с хилядолетен дух. Днес София е много по-голяма от крепостните стени на древна Сердика, но продължава да е град, чиято крепост са вярата, надеждата и любовта. Знамето! Дигни!